ще правим интервю на госпожа Таня Колчакова, заместник кметът. Добър ден! Много благодаря. Така, какво ще правим сега днес с вас? Я ми кажете. Ще ви зададем няколко въпроса. Добре, хайде да сядаме тогава. Искате ли? Започваме? Започваме. Слушай. Днес сме тук с госпожа Таня Колчакова, заместник кмет на община Пазарджик, и ще зададем няколко въпроса. Първият от тях е: хареса ли ви тържеството на откриването на нашата площадка, понеже това е едно събитие за нас, понеже ще се подобри играта в нашето училище и ние много се радвахме за тази площадка. Някои търпение да отворят. На вас как ви се струва? Първо да ви поздравя с новата придобивка. Със сигурност е нещо, от което имахте нужда, но пък сега това, което аз видях, първо бях очарована от качеството на изпълнението. Наистина смятам, че вие имате една от най-модерните спортни площадки вече в Пазарджик. И като училище, което постоянно показва желание за развитие, за растеж, смятам, че го заслужавате изцяло. Беше страхотно тържеството ви, страхотно организирано, с много емоция, с много отдаденост на всички участници, така че бях много впечатлена и така ме заради положително в началото на работния ден. Какви са впечатленията ви от нашето училище, тъй като вие сте идвали на доста такива празненства в първо основно училище Климент Охридски, и харесва ли ви училището? Подобрило ли се в последните години? Да, това, което виждам, защото ние с госпожа Димитрова работим в много тесен контакт, виждам първо едно огромно желание от страна на ръководството да ви предоставят най-добрата среда, в която вие да се обучавате. Качеството на обучението пък е другото нещо, което е изключително важно за едно училище. Фактът, че желащите за училището са повече от местата, които могат да бъдат предоставени, говори само по себе си за авторитета, който е изграден. Дечицата, които познавам от училището и във ваше лице, толкова будни, толкова енергични, амбициозни, няма какво човек повече да желая от едно училище. Добро ръководство, подобряваща се материална база, деца, които са изключително амбицирани, които искат да развият себе си и са така фокусирани върху собственото си развитие. Абсолютен фен съм на вашето училище. Ако мога така в едно изречение да синтезирам моите емоции и моите отношения към вас. И ние много харесваме нашето училище. Да, страхотно е. Много интересно, понеже вие сте доста така сериозна, организирате много неща в Пазарджик. И мен е много интересно да разбера кой е бил вашият любим предмет в училище? Аз много обичам математиката. Колкото и странно да е, защото като цяло математиката се счита за сух предмет, но беше наистина един от най-любимите ми предмети и после всъщност предначерта и кариерното ми развитие след това, което беше много тясно свързано с математиката, статистиката. Сега съм в малко по-различна роля за някакъв отрязък от време, но пък математиката вярвам дава едни много добри основи, аналитично мислене, което е полезно и дори в социални интеракции. И предполагам, това е бил предметът, който най-много ви се отдава. Аз много обичах да ходя на училище и да ви кажа, не ми се опираха много предметите. Не съм имала проблеми в училище. Много е важно всъщност, освен самия предмет и учителя. И аз мога да твърдя, че имах страхотни учители, към които изпитвам огромен респект, и дори факта, че в момента имам възможността да работя с тях професионално, ми дава, освен как да кажа, той е заряд и удовлетворение и гордост и чест да работя с такива хора. Някак си ми дава и увереност, че образователната система е в добри ръце с учителите, с които днес дневна база така говорим, работим и случваме проекти заедно. И последен въпрос към тази сфера, която започнахме. Разкажете ни някой забавен момент от ученическата ви възраст в вашето училище. В моето училище. Аз от първи до 7 клас бях в Димитър Гачев, след което в езиковата гимназия.
Интересен момент. Не знам дали знаете, но в езиковата гимназия всъщност не съм наясно дали още има тая традиция. По Коледа се боядисваха, се рисуваха прозорците.